Здравейте отново, уважаеми зрители, а на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания, пожелавам ви един хубав ден. Надявам се и в следващите разговори да започнете деня си също с усмивка и добро настроение и надявам се по-ориентирани в това, което се случва включително на политическата сцена у нас, което, да си признаем, е доста объркано. Почти толкова объркано, колкото беше и предишният ни разговор на спортната тема, свързана с Олимпиадата. А докъде стигнаха разговорите за съставяне на кабинет в третия мандат и какво става в 50-я парламент след сцените, които видяхме и вчера включително? Питаме в следващите минути Станислав Балабанов от Има такъв народ. Здравейте, добро утро. Добро утро, здравейте. И така, господин Балабанов, мерим проценти, хвърляме боб, както искате така го наречете, но докъде стигнаха възможностите и шансовете за трети кабинет или вече да си го признаем, просто се питаме коя е датата на следващите предсрочни парламентарни избори. Не бих се съгласил с вас да си питаме кога е датата на следващите предсрочни избори, е неуважително към българските граждани. Има такъв народ, предполагам, че виждате в последните дни, пред очите на всички, се опитва да даде алтернатива и възможност и да види има ли в 50-я парламент държавници, въпреки партийните различия, въпреки личностните противоречия. Има ли хора, които могат да седнат и да работят по конкретна програма? Програма, която в краткосрочен вариант, с няколко неща, да стартира процеса на излизане от България в политическата криза. И с още други приоритети и законопроекти, които имат нужда от малко повече време, да оформя една експертна програма за правителство с широка парламентарна подкрепа, което да започне да изважда България от политическата тиня и от безвремието, така да се изразя. Сега тук мога... Има ли държавници, господин Балабанов? Отговорете на този въпрос. Всички тези неща могат да звучат като клишета в момента, ама те пък клишетата са клишета, защото са верни. В крайна сметка, ние се опитваме пред вас да разговаряме първо нормално с колегите в парламента и второ по възможност с разум. Виждате, че всичко това е полезно, защото видяхте още първата ни среща. Конкретни народни представители как изглеждат в очите на българското общество. Оттам нататък вече последващите срещи с хора, които наистина бяха готови да работят, донесаха малко повече оптимизъм към днешна дата. Нищо не е изгубено. Към момента има 66 народни представители. Аз снощи го обявих. Как 66? Това почти... Как станаха от 40 и колко бяха? 38 май бяха. 48. Вчера беше разговора с БСП за България. Парламентарната им група потвърди на 100%. Разбира се, ако видят, че вече е оформено мнозинството, те си имат там техните си органи, които трябва да ги попитат, но като цяло нямахме почти никакви разминавания с тях по отношение на приоритет. С тях станаха 66 или почти вече първа политическа сила наистина от държавници и народни представители, които загърбват партийните си различия в името на това да работи. От отсрещната страна в момента наблюдаваме разни лозунги. Сега нищо не може да стане. А коя от отсрещната страна? Извинявайте. Останалите политически лидери, които от началото на седмицата се опитваме аз и колегите да, използвайки публичността, да ги призоваваме за разум, да ги призоваваме за мъдрост и да им казваме да мислят, защото в момента България е заложена на карта. От отсрещната страна чуваме призиви за това, че нищо не става в момента. Има ли хубави идеи, нали, визирайки нас? Това било един хубав повод тези срещи, да се види има ли разум в парламента, да започнат партиите си да говорят. Много са хубави законите и всички бихме ги подкрепили, но няма да станат сега. Ще станат за след изборите. А в крайна сметка, кое е първото? Си задавам въпроса от вчера. Първо е да си направиш партийните сметки. Първо е да си приброиш на избори като победително, да не можеш да съставиш правителство. Не, колеги. България е първо в момента. Така, като ви слушаме добре, логични звучат нещата, които казвате. Някак си наистина не можем да го осмислим. Още вие наистина ли вярвате, че може да сформирате кабинет? Вярвам, да. С тази вярвам, идея защото... работите в момента. Вие сте голям оптимист, господин Балабанов. Вярвам. Ами вижте, в крайна сметка ние сме български граждани, аз и вие. Има неща, които са изключително важни да се случат. Хипотетично. Не успяваме сега. Отиваме на избори. План за възстановяване и устойчивост го забравяме. Парите от Европа
няма да успеем да ги получим в пълен размер. Приемане по в Шенген по нормален начин, по сухопътен план. Знаем приоритетите. Да ги оставя. Само искам да ви го доуточня, защото е важно. Нали, България има приоритети във външнополитически план. Забравяме и за това. Да не говоря, слушам ги колегите от Продължаваме промяната Демократична България, с които днес ще имаме среща в късния следобед, която те потвърдих. Борят се за антикорупционно законодателство и за възможност българското правителство да е без участието на господин Пеевски. Така. Създадохме възможността за най-чистата възможна платформа това да се случи. Предните срещи, които развите тази теза. Днес ще се срещнете с колегите си от Продължаваме промяната Демократична България. И какво ще им кажете? Искахте без Пеевски, ето ви без Пеевски. Така ли? Първо, това е факт, защото самия господин Пеевски отказа да участва в такъв тип разговори. И според мен логично, защото пък в крайна сметка, кой би искал с такъв като него да извършва въобще някакви реформи. Ама те не искат това, и с ГЕРБ. Мандатоносителя има такъв народ. И има такъв народ по време на втория мандат се отзова на срещите с Демократична България и Продължаваме промяната. Ако тези срещи, както сегашните, си бяха излъчвали по телевизията и по медиите, щяхте да останете доста приятно изненадани, защото ние с колегите... Пред камерите едно се говори, господин Балабанов, обикновено, напротив, а като загаснат светлините... Напротив, имаше експертиза по темата от двете страни. Когато говорим за антикорупционно законодателство... Записи излизаха и знаем как се води по принцип един политически диалог. Добре, да изчакайте ми да довършим. В крайна сметка имаше експертиза от двете страни. И от страната на ППДБ, от страната на Има такъв народ, по отношение антикорупционното законодателство. Ние по тази тема почти нямаме различия. Имаме детайлни неща, които могат да се оформят в една ясна програма със срокове. Пеевски на тази платформа го няма. Възможността е за мнозинство, което да извърши наистина тези реформи. Мен не ме интересуват вътрешно партийните проблеми на конкретна политическа формация или зад кулисните им интереси. Мен ме интересува има ли волята конкретния политически лидер и формация да започне да работи веднага. Аз ви разбрах и ви слушах, само че вие пак карвате Пеевски. Аз изпомням, че сглобката се развали между Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ, защото Продължаваме промяната Демократична България казаха, че ГЕРБ, техните партньори, нямат волята за антикорупционните закони и стъпки, които иначе са декларирали, че заедно правят. И ви попитах точно заради това, че те не искат и с ГЕРБ, или поне такава заявка чувахме, че не са. Не им вярват на ГЕРБ вече. Тогава как ще се случи едно общо такова правителство от експерти? Защото сигурно включвате... Залогът ще бъдат конкретните приоритети, фиксирани със срокове. Ако успеем да намерим конкретно мнозинство, което ясно да формулира тезата за антикорупционно законодателство, не просто ще правим съдебна реформа, тази политическа дъвка, която се размахва година наред, а резултатът почти е нулев, а да има конкретни законопроекти с конкретен срок. И вие като български гражданин, когато видите, че ограничаване правомощията на главния прокурор трябваше да се случат в началото на месец Хикс, те не се случват. И какво да направим? Имате спокойно възможността и българското общество да излезе и каже, чакайте сега. Вие разписахте една програма експертна с срокове. Тези приоритети и законопроекти не се случват. Виновните да излезе да си поемат отговорността. Тогава е логично да има и оставки. Тогава е логично да се излезе отново на избори. Всичко останало ще бъде едно политическо говорене за маскиране, смокинови листа, евроатлантизми и прочие, все определения, които не доведоха до нищо добро. Вижте как евроатлантизми, като казвате предходната редовна власт, евроатлантизма беше в началото на оформянето и сега пък антикорупцията излиза такава. Не е само антикорупцията. Има редица неща. Нека да не е само. Но понеже продължава страни да изглежда, че наистина в момента се бави процедурата, за да отидем по-късно на избори, вие се опитвате да ни убедите обаче, че има шансове за кабинет. Хайде да смятаме. Може ли? Подкрепата, която ще съберете. 66 казахте до момента. Повече от 50% за мнозинство. Да, 121 ви трябва. От ГЕРБ, СДС, от Бойко Борисов категорично сме чували втори, трети мандат без подкрепа. От Делян Пеевски категорично чухме също. Остава Възраждане и други партии, които как заедно ще ги съберете за кабинет? Има и Продължаваме. Или искате с кворума ли да играете, за да мине кабинет? Напротив, искаме да имаме ясно мнозинство и сме готови на тази платформа да работим. Срещите, които остава да се проведат и с колегите от Възраждане, и с ППДБ, и с ГЕРБ, нека да ги оставим да се случат и тогава да говорим предварително. Аз имам чувството, че въпреки това, което казвам,
остава някакво неразбиране по темата. Искам да изключа всякакви спекулации по отношение на това, че нещо умишлено се бави, едва ли не, за да се наглася някаква дата за избори. В момента има такъв народ по огромната отговорност да покаже на цялото българско общество, че не просто народните представители са изпратили в парламента, си карат да не се понасят, а да им възможност да седнат да работят. Това според мен е най-важното. Затова призовавам от ефира на Националната телевизия още веднъж. Тези политически лидери, които с лека ръка са готови да идат на поредни избори, да си замислят кое е първото и кое им е важното. България ли е на първо място с опита си да излизаме от политическата криза или партийните им сметки? Защото, казвате, Бойко Борисов е излязал да каже, не, тук ще се отзовем, отиваме на избори. Има експерти всяка една политическа формация. По сектори. Нека да дадат възможността да видим, можем ли да работим по конкретни закони. Ако вече не можем и тези хора са хвърлили държавата на избори, отиваме на поредните 7 или 8, ако трябва броя местните избори като форма на избори, които какво ще произведат? Дали сте убедени, че ще произведат такъв заряд сред българските граждани? Ние се опитваме да върнем доверието в институциите и да покажем на българското общество, че е важно и има смисъл да се работи. Защото те казват, ние сме ядосани, политическите лидери. Ами българските граждани дали не са ядосани? Да, за това дали отдавна не им писна да гледат всичкото това в Народното събрание? Затова нека предварително да не обричаме всичко на провал и ви призовавам и вас като публични хора, защото в вашите студия стоят същите тези, които хвърляха боб и казваха първия мандат е сигурен, бе там има такъв народ, са се разбрали. Те не познаха. Сега имам усещането към днешна дата, че може отново да не познаят. Господин Балабанов, кога в разговорите ще се включат и имена, имена на министри, имена за премиер? Кога? Точно така, след като видим има ли конкретно мнозинство около законите и приоритети. Така е честно. Наблюдавахме няколко години, в които имената бяха на преден план. Хората, които трябваше да овладяват държавата, бяха на преден план. Сега на преден план за нас е... Понеже почти ни убедихте, че това е водещо в разговорите, важното е и за зрителите това да е ясно, че говорите по политики. Сега ни убедете, че тогава, когато се сложат имената на масата за преговори, нещата няма да се развалят и няма да се скарат отново. Ако зависи от има такъв народ, няма да се развалят и ще ви кажа защо. Първо, идеята ни за експертен кабинет отвори възможността да не се минира този политически процес. Защото първия мандат винаги е политически, като първа спечелила политическа сила. Господин Борисов тогава излезе и каза, наш министър-председател, външен министър, нали, ярки политически. После предложения в проекто състав на правителство на малцинството беше ярко политически. Втория мандат се случи, защото се случиха процеси, които никой не очакваше във втората политическа сила. И там колегите от Продължаваме промяната Демократична България заложиха срокове, които всички разбрахме, че не отговарят на закона. Да. Третия мандат обаче дава възможността, ако намерим необходимото мнозинство, заедно да седнем и заедно да се обединим около фигурата на бъдещия министър-председател. Тоест той не трябва да бъде политик. Той трябва да бъде обединяваща фигура. Той трябва да бъде фигура, която изгражда доверие сред българските граждани. Той трябва не е политик, да бъде носител. И да, ако може да е с експертен профил, ще бъде най-добре в крайна сметка. Но ние не слагаме червена линия. Тоест, при едни нормални разговори с колегите от мнозинството бъдещо, можем заедно да издигнем личността на този министър-председател, който да обединяваш. От там нататък, по сектори и министерства, всеки ще има възможността да предложи качествената си експертиза. И когато казвате, че някой експерт Хикс, който е в конкретно министерство, няма как да носи отговорност или кой носи отговорността, не съм съгласен. Защото в Народното събрание, така или иначе, ще бъде формирано законодателно мнозинство. И всеки ще застава с лицата си. Когато конкретният министър, експерт, не може да свърши програмата с срок, логично е политическата формация, която го представлява, да излезе да каже, да, сбърка, добре, време да е заедно се върнем още да няколко крачки да назад. Така че има време, ако стигнем до този момент. Какви срокове си поставяте, господин Балабанов? Кога очаквате да ви стане ясно, ще съберете ли не мнозинство? Респективно, ако не успявате, кога ще върнете мандата? Предполагам, че до края на седмицата ще стане ясно в публичното пространство на къде
вървят разговорите и какво се очаква да се случи. Отново призовавам за мъдрост и разум в тази тежка ситуация наистина. А иначе, ако видим, че пък тотално няма желание от конкретни хора да работят за обществото, а искат избори, Има такъв народ няма да бави връщането на мандата, за да не изпадаме в хипотезата, че едва ли не си подготвят някакви нечи партийни сметки. Ще бъде върнат веднага следващата седмица, ако няма никаква надежда за правителство, за да може конституционните процедури да започнат да се изпълняват в срок. Няколко пъти казахте, че проверявате, искате сега да видите дали има държавници в това Народно събрание, дали има отговорни хора. Защо винаги в последния момент, както се казва, политиците и народните представители проверявате това? Не ви ли ясно с кого седите? Колко парламент се завъртяха? Вие бяхте народен представител. Знаете материала, с който работите? Не можете ли сега да кажете колко държавници има в Народното събрание? Вижте, в последните години имаше много така неравна емоционална среда, в която бяха изговорени много неща от всички страни. Знаете, от времето на протестите, през времето на промяната, през свалянето на кабинети, през служебни правителства и прочее. Абсолютно съм съгласен. Ние бяхме една година много тежка опозиция срещу така наречената сглобка. Но аз винаги съм казвал, че всъщност проблемът и червените линии бяха политическите лидери. Във всяка една политическа формация наистина има експертиза. И сега ние се опитваме да обърнем процеса, да дадем възможност на експертизата да говори, да предлага и да взима решение. Защото всеки един активно партиен политик в един кабинет поставя червени линии заради миналото. А миналото не може да натежава в името на това реформите да се случат още сега. И вчера Бойко Борисов каза, простихме за Росен Желязков, избори там и други такива неща и постъпки, които е забрал и пренесъл. Но няма да прости, ако сега се свали Рана Зарен като председател на Народното събрание. Откъде тръгна тази тема? На дневен ред ли е в 50-я парламент изобщо? Нямам представа. Аз до мен реална информация така, като заместник председател на групата на Има такъв народ, не е стигала. Говорихме си и с колегите. До нас реална информация такава, с такава идея не е стигала. Сега, че има ли човек основания за искане да бъде изменена? Вижте, един човек напоследък говори най-много за бързи избори. Не знам какъв му е проблем на то човек. Може би иска си решава някакви партийни дела, но нас това не ни интересува. Тоест, виждате езика, който се държи в кулоарите на парламента и медийните дъвки, които се пускат. Нали, тя от него дойде тази информация в публичното пространство за Рана Зарен. Така информация до нас не стига и нямам представа за нещо готвено или някакъв такъв политически план. Нас в момента ни интересува спокойната и разумна платформа, на която можем да работим. Моля ви, накратко, последно, онова напрежение, което видяхме вчера от на трибуната на Народното събрание с Атанас Атанасов и нещата, които той прочете, реакцията на БСП. Преди малко казахте, че са възможни разговори за правителство и с Продължаваме промяната Демократична България и с БСП, пък те за малко не се сбиха на трибуната, махаха си микрофони и така нататък. Как бихте коментирали това? Това са идеологически различия в миналото по принцип. Нали? Аз сега като, защото и вие и аз сме млади съвремени хора, нали? Аз специално не съм живял в това минало, за да мога да избирам страна. Чел съм и съм се информирал от това минало. То не е било, как да кажа, много приятно това минало, което ни се е случило така или иначе. Но това са такива емоционални политически декларации за нещо, според мен, което в момента не трябва да бъде първа новина и дневен ред. В момента трябва да бъде първа новина как се справяме с демографската криза. Да. Надявам се и за примерно тези новини ще дойде време, защото те са наистина важни. Важно ли вие да сте близо до президента Румен Радев, за да казват някои ваши критици, да печелите от неговия рейтинг в момента, затова се обвързвате с него така? Вижте, винаги, когато сме коментирали президентската институция като такава, за нас винаги е било тя да бъде независима и да има и ясна позиция. Един път завинаги искам да изключва всякакви спекулации на някакви предварителни договорки. Изпитваме уважение към господин Радев и благодарим, че избра ние да носим отговорността в тази тежка ситуация. Станислав Балабанов, заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Благодарим ви за разговора сега.